По какво се познават професионалистите в земеделието? По техниката, която използват. Ето защо прогресивните фермери у нас заложиха на клас, сигурност и мощ, ненадмината прецизност и рекордна производителност с зърнокомбайни Аверо, Тукано и Лексио. По-висок добив и повече комфорт с силажокомбайнат Ягуар. За повече сила и маневреност, телескопичен товарач Скорпион. Докато вие планирате своя успех, клас вече работи за него. Може да намерите при дистрибутора на бранда Универсал на ВГ.